в основно големите градове. Град София, град Пловдив и град Варна. Това са големите, трите големи града в страната, които се вижда този недостиг. Най-осезаем, разбира се, е в София и в Пловдив. Защо в тези градове? Защото имат малка легова база в сравнение с другите. Не можем да говорим, че примерно можем да дадем примери с Шумен, можем да дадем примери и с други градове, които имат общежития Стара Загора, но там напълно са достатъчни именно блоковете. Дори мога да дам пример с Свищов. Напълно достатъчни са. В момента в Свищов имаме 6 блока, работи един. Защо сами разбирате? Защото в момента няма нужда да работят повече. Но тук концентрацията вече в момента се забелязва много силно, че концентрацията е към големите градове, за да може след това колегите да се реализират. Това не означава, че в София или в тези големи градове се дава най-доброто, разбира се, образование. По-малките също имат своите позитивни страни, но тук се забелязва наистина един голям недостиг. Това е тема, която е изключително засегната в цялото общество. Инфлацията, цените на всички продукти. Напълно нормално е колегите да искат да живеят в общежитие. Интереса към общежитията, само ще ви кажа, че когато ние правихме анализ за началото на септември, подавай на документи, колко човека ще живеят на първо класиране, само ще кажа за вашите читатели, че бяха 50 000 подали колеги. Ние сме направили този анализ, зададени въпроси към всички университети. 50 000 бяха си подали документи да живеят на общежитие. 50 000 млади души. Това беше на първо класиране. И този ръст е поради две причини. Освен инфлацията, е, че вече COVID вълна няма. И когато няма COVID вълна, хората се прибраха. Много често се говори за home office, колко е актуален, защото много от колегите ни започнаха да работят именно като в дадени фирми, международни такива, като в home office, успяха да се прибират по родните си места. Но вече забелязвам именно и това, че дори в home office-ите, които се използват, вече фирмите отново казаха, заповядайте отново на работното си място или ще работите два или три пъти в седмицата отново в фирмата си, за да може да имаме този жив контакт. И няма как да е само home office. И поради тази причина вече бих казал отминаването на тази криза, COVID вълната и инфлацията, темата, която вие засегнахте, свързана с инфлацията, защото тя е много важна. Колегите напълно резонно и нормално е да търсят по-добрия вариант. Една квартира в София е в порядъка, забележете, за една стая, зависи къде, но ако говорим за студентски град, защото там цените са завишени, аз това не ме притесня да го кажа, дори на моменти изкуствено, защото има голямо търсене. Говорим за минимум 600 лева за стая, не говоря за апартамент. За една стая, в която стая имаш каквото ти предлага едно общежитие, 20 квадрата, масата ти е закачена на стената, трябва да падне, за да можеш да се нахраниш, след това се прибереш, за да можеш да си пуснеш леглото. Всичко е на една стена. Това се струва 600 лева. Разбира се, това ако предварително го търсиш, иначе ако е в последния момент, реално погледнато не получаваш, както е в last minute, на друго място можеш да видиш последна оферта, тук това не можеш да го видиш, особено тук цената е много, много по-висока. Или казвам по друг начин, 800-900 лева може да си квартирата. А в общежитието заплащаш 70-90 лева с консумативи и можеш да живееш един добър начин на живот и в същото време, особено ако блоковите са ремонтирани, бих казал, че те на моменти са, не на моменти, ремонтираните блокови са много по-добри от всички квартири, които се предлагат на територията на големите градове. Малко под 50 000 са в цялата страна, живеещи именно на общежитие. Наймите са изключително различни, защото всеки университет може да прецени какъв да е найма. Както Софийския университет сега, много от колегите казаха, увеличи ли се найма. И Софийския университет не са си го увеличавали последните години. Тук веднага аз мога да кажа, не е виновно сегашното ръководство на студентския съвет, на университет или на каквото и да било. Тези неща се правят постоянно с малки крачки, за да може да не е стряскащо за никой, когато се направи една такава промяна. Защото не може да говорим за инфлация, която е 17% в момента, увеличаване на режийните разходи, заплащането на промишлен ток в студентските общежития, а в същото време да искаме да общежитието е 25 лева. Средната цена за общежитие в страната е около 70 лева.